Namaste and greetings to everyone on this Поздравявам всички International на този Yoga Day. Международен Yoga ден на has йога. multiple benefits. Йога има It много can make ползи. our life Тя може да направи so живота much ни better толкова than по-добър what we could even от imagine. това, което It дори can make our можем да body си strong. представим. It Може brings да направи focus to тялото the ни mind, силно, especially може да for донесе students. фокус в ума Study ни, becomes an особено effortless за process ученици within и them. студенти. You don't need to Учението struggle, става по-лесно. Не but е your нужно да се memory becomes мъчиш, sharper, но твоята your памет intellect става becomes по-остра, really brilliant, интелектът ти става наистина and блестящ. overall И като our цяло, energy becomes very нашата positive. енергия става Today много in this положителна. situation В of днешната pandemic around the ситуация на world, where пандемията mental по health is the света, biggest където challenge, психичното здраве е depression, голямо anxiety, предизвикателство, fear, when депресия, these negative тревожност, emotions страх, are taking когато over всички тези the отрицателни human емоции life, превземат човешкия yoga живот, is a boon. йога е Yoga благословия. is the gift to Йога е humanity. дар за It can help човечеството. us to Тя може да sail ни over помогне да this преплуваме tough през time. тези трудни So, времена. without my Така any че, prejudice, без we must каквито и да е practice it. It doesn't предразсъдъци, е in any необходимо да way практикуваме interfere with йога. one's belief Така или system. иначе, тя не е в Like конфликт с if you каквато и are да е система на eating a вярване. burger, it doesn't Например, ако interfere ядеш with your бургер, това не religion. влияе на That твоята you are религия. driving a car, Ако караш whatever кола, brand car it каквато is, и марка it да е doesn't тя, това interfere не with your влияе на faith. твоята вяра. So Така че yoga йога does not не interfere влияе with на faith. твоята If вяра, at all, it can всъщност тя only може make да your направи faith more твоята вяра stronger. по-силна. So Така we че have to see трябва да yoga видим as йога a като science, наука. Наука science of на нашето well-being. Yoga благосъстояние. can Йога може improve да подобри our нашите relationship with взаимоотношения people, с our хората, behavior with people. държанието ни с So хората. it has Така че behavioral това е science, също it has поведенческа nature science. наука, It умствена makes our наука. emotions Тя very прави stable нашите емоции много and our стабилни intuitive и ability нашите very strong. интуитивни For способности every много businessman, силни. Всеки you need бизнесмен intuitive се ability нуждае and от also интуитивни benefit. I tell способности you, и yoga can предприемачески provide дух. that. Казвам ти, йога So може да ти осигури това. all in all, Така yoga че, is като such a цяло, йога е boon or gift to mankind такъв дар, that такава nobody благословие should за be deprived of човечеството. it. Така че Because никой не бива да бъде everyone has лишен от right to нея, peace. защото всеки Everybody има право has да бъде в right to мир, be всеки in има deep право love да бъде and в with дълбока everyone has the любов right to и be всеки healthy. има правото Everyone да has бъде right здрав to be и at всеки има peace. правото And да everyone бъде has в the мир right to с access the всеки около ocean of себе си. love И that всеки we има are. право да има So достъп до once океана от again, любов, в който ние сме. Така че let us отново, all нека celebrate всички this yoga да day, празнуваме този observing ден на our йога, COVID protocol, спазвайки keeping мерките a за social COVID, distance. поддържайки You can социалната do it at дистанция. Ти home можеш да я or in правиш в small къщи groups или as в norms малки of your групи, city каквото allows you. позволяват в But твоя make град. sure that Но нека let тази this полза от goodness йога of yoga да reach to достигне до every всяка doorstep. врата. Let Нека everyone всеки be да бъде healthy. здрав Let и всеки everyone да be бъде happy. щастлив. Let's Нека celebrate празнуваме our нашето presence on присъствие this на тази planet. планета. You know, harmony in Хармония в diversity. различията. We're Всички all сме different. различни, We're различни different хора, people with с different различни languages, езици, with different различни attitudes, отношения, with different likes различни in неща, this които life. But харесваме и one не thing that харесваме, но combines има us едно is нещо, the което human може да ни nature. обедини. И това And са yoga is човешките the best ценности. tool А йога е for us to най-доброто reason средство да human. разцъфнем в човешките It can help ценности. us to Тя get може да rid ни of помогне да се stress, освободим от стреса, physical fatigue, физическата умора, emotional turbulence, емоционалното and безпокойство will и да bring донесе mental clarity. умствена Let яснота. me also Позволете ми congratulate all също the да yoga поздравя teachers всички йога because your инструктори. day Това е you have been вашия ден. striving so hard Вие to толкова сте се bring the трудили goodness of yoga да to разпространите general добротата population. на йога в Continue doing населението. it Продължавайте да and let правите more това. and more И people нека become повече и teachers of повече yoga хора да станат and учители по share йога their и да wisdom, споделят своята their мъдрост, goodness with своята everybody else. доброта с всички Let's останали. all together Нека всички create заедно a създадем stress-free едно society, a общество happy без стрес, society. щастливо общество. All the best Всичко to every one най-добро of you. на всички вас. Ако това видео ти е било полезно, натисни палец нагоре, за да покажеш, че ти е харесало. Също ще се радваме, ако ни оставиш няколко думи в коментарите. И за да не пропуснеш нито едно наше видео, абонирай се за канала на Изкуството да живееш. Не забравяй да натиснеш камбанката, да избереш първата опция, за да си сигурен, че ще получаваш нотификация, като качим ново видео. Кликни в дясно, за да гледаш друго страхотно, препоръчано от нас видео и най-важното, посещавай уебсайта ни, за да се информираш за курсовете и семинарите на Изкуството да живееш, където можеш да научиш практични дихателни техники и медитация,
за да се справяш ефективно с стреса, ума, отрицателните емоции и да се чувстваш щастлив.